Благодаря на митрополита на Полша Сава, който изпраща за свой представител негово преосвещенство Софроновският епископ Григорий. Благодаря и на негово блаженство архиепископът на цяла Албания Анастасий, който изпраща негово високо преосвещенство Игнатий, митрополитът на Берат. Братски и искрено изказвам благодарност и към техни високо преосвещенство, представителите на Светия Синод на Българската православна църква, негово високо преосвещенство Видинският митрополит Домициан, негово високо преосвещенство Великотърновският митрополит Григорий, негово високо преосвещенство Русенският митрополит Теофит, високо преосвещенство Невроковският митрополит Натанаил, негово високо преосвещенство Светоловчанският митрополит Гавриил. Благодаря и на негово блаженство Антиохийският патриарх Игнатий, който изпраща за свой представител архимандрит Георгиус. Благодаря и на негово блаженство архиепископът на Чехия и Словакия, който изпраща за свой представител отец Пламен, а така също и на представителите на епископата Народната ни църква, техни преосвещенства,